Здравейте! Днес ще ви покажа как можете да експортирате обект, създаден в по-стара версия, и да го импортирате в Building Manager 21. За целта аз ще използвам 12-та версия. Стартираме програмата по обичайния начин. Избираме обектът, който искаме да експортираме. След това натискаме страница обект и запис като самостоятелен обект във формат за 12. Изпълняваме процедурата, като избираме от тук директорията, в която ще бъде запаметен архива на обекта. Аз ще си избера работния под, за да ми е по-лесно след това да го намеря. И след като вече е създаден дадения архив, ето го, затваряме 12-та версия, отваряме версия 21, стартираме отново програмата по обичайния начин и от главното меню избираме ето този бутон BM08, като тук ни се отваря диалог, в който можем да посочим файла, който искаме да импортираме. Ето това е моят zip, който е създаден при експорта на обекта от 12-та версия. Много е важно, след като сме избрали файла, от падащото меню тук в дясно да посочим всъщност от коя версия идва дадения файл, тъй като ако е от петица или осмица, трябва да изберем това разширение. При мен в случая от 12-та версия, затова съм си избрала 12-та. Давам бутона Open, след това програмата ме пита къде иска да запише новия обект. Може да си посочите директорията, в която по принцип се архивират всички обекти в самата директория на програмата. Аз в случая пак ще запиша на десктопа. Натискаме ОК и ето вече обекта от 12-та версия прехвърлям в 21-та версия и тук мога да започна по работата с него.